Ghost Games вече разработва четвъртата част на Need for Speed поделете. Всеки път изглежда, че сега студиото ще направи всичко, което трябва. За Heat също се твърди, че е перфектно за връщане към корените на серията. Асфалтът се мокри при дъжд. Неони изгаря ретината, градът е затънал в корупция и само аз, избран, но безличен състезател, мога да реша всички проблеми на Palm City. И в същото време да разберем мъгливото минало на тайнственото мексиканско семейство, което по неясни причини реши да приоти главния герой. Героят и цялостният сюжет на играта припомнят филмите от поредицата Бързи и яростни, и по-специално първите части. Мащабът на историята все още е доста скромен. Това, както и предсказуемият неочакван завой в края на соло кампанията, са прозрачни намеци за потенциално приложение. Очевидно, Хит е замислен като рестарт, предназначен да постави основата на бъдещите игри, но дали се струваше да го изградят директно върху костите на предишните версии на NFS е голям въпрос. Отговор на този и още много въпроси ще чуете днес в Дарибе Шоу. Днес разглеждаме Need for Speed Heat. На микрофона е вашият хост Мишката и вие сте на The Gaming Wolf Channel. Цикълът на играта в Heat беше разделен на две отделни времена на деня. Необходимо ми е да спечелите малко пари, излезте под палящото слънце през деня и спечелете закони над превари с спонсори. И ако искате да увеличите репутацията си на улицата, излезте в града след залез слънце и се вторнете в позабравени писти, избягвайки насрещни коли. Изборът обаче е чисто формален, така или иначе играчът ще трябва да се справи и с двете. Новите състезания и сюжетни глави се отварят с увеличаването на репутацията и с парите, които печелите. Трябва да подобрите колата, така че да съответства на нивото на състезанието. Между другото, остана впечатлението, че нивото влияе повече от всичко на вашето представяне. Ако то е твърде ниско, просто се движите твърде бавно и колкото идеално да се впишете в завоите, лидерът на състезанието все още ще бъде далеч напред. Но ако има достатъчно тюнинг по колата, рязко ставаш звезда, караш опоненти да поглъщат прах и да заобиколиш опашката във втория рунд. През 18-те часа, които прекарах в Palm City, нямах нито едно интензивно състезание. Винаги от първите секунди знаех дали ще загубя състезанието или ще спечеля. Разширените възможности за тюнинг, отличителен белег на серията, са на мястото си. Бърдисването и преливането на цветовете могат да се регулират много финно. А външният тюнинг, макар и не в изобилие, но всичко е добре проектирано и подходящо за всяка кола. Освен това е налично надграждане на пълнежа от настройки в играта, след което характеристиките на колата набранят към различните краища на двете оси – пистата или офроуда и грипът или дрифтът. И нека автопаркът да не се сравнява с това, което беше в миналогодишния Forza Horizon 4, 127 автомобила от 33 производителя, все още са добър избор. Някои автомобили части се отварят, докато репутацията расте. Някои се дават за специални квестове и мини задачи в открития свят. Марката Ferrari, която по-рано изчезна от Need for Speed, по правни причини се завърна в серията. Можете да персонализирате външния вид на вашия аватар и не само при създаването на герой, но и по всяко време на играта. Вярно е, че разликата е видима само в кътсиновете и дори гласовото действие не се променя по никакъв начин. Моята жена в руска локализация винаги е била третирана като мъж. Мини задачите като високоскоростни радари, дрифт на определен сегмент или дълги скокове са многобройни и отворени докато изучавате картата. Това, разбира се, забавя перфекционистите на играта. Тук се втурвате по магистралата със скорост 200 км в час, а след това се появява известие: имате графити наблизо, забавете и отключете стикера. Следователно, придвижването по картата се оказва повтарящо и започва: тук щупих билборда, тук го направих дрифт сегмент, след като смених окачване на специалното меню, а след това се обърнах и карах в обратната посока, за да определя скоростта на радара. Когато на разработчиците липсват идеи за тестване, те добавят към карта розови неонови фламингота, които трябва да бъдат щупени. Освен това, самите герои обсъждат тези абсурдни задачи, сякаш предупреждават вашето възмущение. Ха-ха, казват те, видя ли неоновите розови фламингота? Това са пълни простии, нали? И наистина са пълни глупости. Frostbite мигрира тук с всичките си язви, така че колите тук са тежки и клякащи като танкови в Battlefield, а дрифтът се изпълнява, да речем, нетрадиционно. Първо, самият метод си е променил. Сега се препоръчва да освободите педала за газ по време на завой и да го натиснете отново. Тогава колата ще започне да поднася и да прави дрифт.
Ако сте свикнали да правите завои без да се отлепяте от асфалта и бавно да намаляте и увеличавате скоростта, ще трябва да се учите наново. Второ, всички състезания с акцент върху дрифт се провеждат по странен начин. Нужните точки се печелят лесно за първата четвърт на писта, а останалото време просто се опитвате спокойно и без трикове да стигнете до финала. Опитите обаче са безрезултатни. Колкото и внимателно да карате колата, неизменно ще излета от пътя на всеки завой. Започнал се дрифт, дрифти до края, прозрачно намек на хейт. Underground 3 и неон или не. Визуално играта изглежда страхотно, ако сте невнимателни и бързате с висока скорост. Заслужава си да надникнете далечината, особено през деня, и ще започнете да забелязвате дърветата, сгради и коли, постепенно изкачащи от нещо на разстояние от няколко десетки метра. Твърде често съм виждал как коли просто падат върху асфалта от въздуха. Изглежда особено странно в катсина след състезанието, където вашият герой празнува победата. А по това време зад него се материализират маслени коли и кабриолети. Или се опитайте да шофирате поблизо до палма край морето, ще видите, че от основата на дървото до земята е добър половин метър. Отдолу има дупка, където има същата палма с листа. Първата екранна снимка, дървета не докосват земята. На вторият автомобил падна с главата надолу, а на третият буквално няколко метра храст изведнъж израсна от асфалта. Палм Сити е толкова стереотипен на Фаса Сити, колкото можеш да си представите. Майами е послужил за прототип на него и затова има както пристанище, така и космодром. А плажовете са в съседство с планини и блата, но всички места са пусти и безжизнени. Може би само зареждащите екрани запазват някаква магия, върху която колата ви е излята с кисела светлина към пикантна музика. Този и дори плавен преход между деня и нощта са наистина безупречно красиви моменти, над които дизайнерите явно са работили. Разработчиците редовно флиртуват с почитателите на минали части на Need for Speed. Тук имате Nissan 350Z, който карахме под Snoop Dogg в Underground 2, и BMW M3 GTR, той ще се появи в кулминацията на сюжетната кампания. Какво друго наследи хит от предишните части? Например, разрушаемостта. Тя е толкова картон, че понякога наистина си мислите, че играете на Underground 3, просто не в смисъла, на който сте искали да се надявате. Моделите на героите, особено нашия собствен, предизвикат ефекта на зловещата долина. Затова избрах момиче с бретон по-автентично и веднага сложих най-големите си слънчеви очила. Как да играете правилно на Фаса Хит? За останалото, на Фаса Хит работи върху грешки, които биха могли да не бъдат направени. И изглежда даден на разработващите списък, където по точките изброиха какво трябва да се коригира след предишните части. Хората не харесват микротранзакциите? Няма да има микротранзакции. Не харесват и слаби ченгета? Ще бъдат по-силни. Друго нещо е, че коригирайки стари грешки, Ghost Games веднага прави нови. Плащанията в играта, например, наистина бяха премахнати. Но вместо тях, платеното DLC ще се появи по-късно, за да спестите време. То разкрива всички обекти на картата. Как ви харесва идеята първо да платите за самата игра, а след това и за да играете по-малко в нея? Ченгетта бяха направени толкова агресивни и дебели, че по-добре да не се забърквате с тях през нощта. Ако те хванат, те ще вземат част от парите, които сте заработили, а колегите издачи няма да ви уважават. И тук, за разлика от други части, хитростта не се получава в борбата с полицията. Няма места, където би било възможно да се изчака рейда. И билбордът за преследването също вече не се сваля. И ако направите неочакван завой или внезапно започнете да бягате от полицията, играта любезно ще ви телепортира подкрепление полиция или просто ще завлече преследващите до бронята ви за броени секунди. Има двойно отношение към войните със служителите на реда. Хубаво е, че ченгетта най-накрая престанаха да бъдат момчета за боксова круша. Но проблемът е, че сега самите ние сме станали такива момчета. Колата се разпада след 5 или 6 блъсъка с полицията, докато ние можем да ремонтираме колата по пътя само 3 пъти и няма доказани начини за бягство. Освен ако не скочите във водата от трамплин, тогава нашата кола ще се възстанови с лека загуба на хелт, но преследващите ще летят в океана след вас и ще отидат на дъното. В резултат на това нощните разходки се превръщат някакъв вид стелт мисии. Вместо гордо да гладим асфалта, се промъкваме по тихи улици и внимателно избираме завои, непрекъснато проверяйки картата, където са показани всички патрули.
Да, при по-късни нива на рейтинг можеше да отворите комплекта за ремонт и да поправите колата в движение, но до този момент трябва да играете може би поне 15 часа. Препъни камъкът на съвременните AAA проекти. Диви обеми съдържание и изкуствено удължени времена на пътуване. Всичко това е тук. Някой ще каже, че играта наистина се отваря след първите 10 часа. Но за други ще означава, че просто трябва да издържите първите 10 часа, печелейки твърди долари и репутация. В момента, когато най-накрая си изтъргах достатъчно, за да си купя трета кола и след това започна да събирам сборка за нея от различни гуми окачвания, изведнъж ме осени. По дяволите, това не е състезание, на фасахите е класическо RPG. Forza Horizon беше наречен The Witcher 3 от света на състезанията. Е, тогава на фасахите много добре може да бъде Assassin's Creed Odyssey. Когато започнете да мислите за това, всичко отива на място си. И празен, но просторен, отворен свят. И разпръскването на въпроси по картата ще отнеме повече от една седмица, за да обиколиш всичко. И задължителното смилане на злато и опит, и нарастващи нива на мисии, един и същ вид дейност, и безпочвената избранност на главния герой. Пред нас е стерилна игра, перфектно калибрирана по всички стандарти за успешно заглавие, което наистина не иска да разстрои играча. Вижте какво ниво е необходимо за завършването на това състезание, внимателно покая хит. Просто трябва да тренингувате още малко и щом нивото ви стане по-високо от необходимото, може да изпреварите всички противни, сякаш те стоят. Това ще е забавно, нали? Тази игра ми хареса. Тюнинга, няма микротранзакции, което в наше време вече е радост. Това са единствените две неща, които ми харесват тази игра. От нещата, които не ми харесаха. Физиката на автомобилите можеше да е по-добра. За 2019 я можеше и по-добре. Общата повторност в играта можеше да измислите и други дисциплини. Изобилие от визуални грешки и дълги зареждания на детайлите в играта. Можеше и бездневен режим. Няма смисъл от него. Need for Speed Heat е колекция от идеи от предишни части. Натрапчивите ченгета от Most Wanted, нощен неонов град като в Underground 1 и 2, а деня е направен със спонсорската поддръжка както в Pro Street. Изглежда Ghost Games е решил да събере всички успешни детайли от предишните модели на NFS в една игра наведнъж. Е, ако вземете двигателя от един суперкар, шасито от друг, а карусерията от третия, ще получите, разбира се, скъпа преработка, само че малко вероятно това копие да пробие. Аз давам на тази игра 4 от 10, понеже съм фен на тази игра на поредица от години, а също ме е интересно какво ще направя в следващите си игри. С вас беше Мишката, вашият любим хост, вие бяхте с Дарви Шоу на The Gaming Wolf Channel. Абонирайте се и харесвайте за следващите видеа и ревюта. Надявам се да ви е харесало видеото, ако не ви е харесало, коментирайте в описанието. Също коментирайте за вашето мнение по Need for Speed Heat, много ми е интересно да го чуя. И ви пожелавам една приятна седмица, понеже е понеделник. Той е тежък ден по принцип за всички. И седмицата, помните, ще бъде тежка, така че хора, пожелавам ви една прекрасна седмица, усмихвайте се повече, радвайте се на живота и от мене довиждане и до нови срещи. Ще се видим скоро.